Хай! Ние сме от ония. Вие не ти, бе. Той е, ето я, другата. Слага си чорап. Аз пък си лежа. Не се вижда сигурно дупето, ама не ми пука. Сега ще си слага парфюм. Какво ще правим днеска? Ще ходим за маша на тея. Ще ходим за гъба. За печка. Да се чисти там за почистване. И ще ходим за подложка, нали? За мишка. Евентуално те може да изкупи мишка, за да играе лига. Тоест League of Legends. За тези, които не знаят кой е лига, в принцип някой как да не знаете кой е, ама хай. Хаждай. Добре. Ти трябва да поемиш вниманието. Виж, те сме като някои Transformers. Опа. Падна и с пол. Мале, днеска не съм си сресвал косата, защото съм с шапе. И не ми пука. Хайде, излязахме с малката боровинка, с големия бор. Щото е здрав! Щото е здрав! Не е знам, просто не обича да говори. А пък аз обичам много да говоря и съм напълен ретард. Не. Не, днеска няма много глас. И тя ми се скоро. Много чил говориш. Не ми говоря дило. О, виж, направо се виждаме в момента. С ярко стрелите. Този човек ме гледа странно. Кой? Е там горе. Да гледа. Такова върви. Еми те сега излязахме и сега отиваме към спирката. И от спирката се качваме в автобуса. Ако искате от автобуса, ще ви снимам как се качвам. Ма няма да е много приятно да гледате чужди грузици. Ние сме по-красиви от всички. Искате ли да видите къщите ни? Тоест апартаментите ни двата. Гледайте какво става. Двата апартамента е така. Оставили са ни някакъв кашон. Пак сме ходили на шопинг, беб. Шоп! Ха-ха! Ще влогваме ли? Малко сме брасенца. Опа, държа камерата ми. Скажи край. Добре, просто ще кажа край. Ами това е. За днеска толкова. И ще има още.